В далечната 1914 година Иван Събев Цанков с група учители, ученици и интелектуалци поставят началото на смесен хор черноморски звуци. Днес честваме 100 години живот на посятото семе, 100 години традиция, преродена в десетки поколения. Искрата от музицирането припламва стотици пъти и на всички сцени вълнува и възпламенява душите. Преживяване, което издига, облагородява, доближава до чистата, недокосната от праха на ежедневието красота, с която изпълнителите в черноморски звуци живеят различно и гледат с други очи на света. 17 будители, застанали през годините пред черноморски звуци, ще впишат творческия си порив в биографията на състава. Повече от 380 любители певци ще минат през семейството на черноморски звуци, за да запеят сърце до сърце. Хора с най-различни професии, различни характери, различни мечти и различно ежедневие. В 18 държави и 38 европейски градове, благодарение на черноморски звуци, ще се развее българският флаг. Над 600 произведения, изпълнени в 2500 концерта, ще докоснат публиката в 54 български градове и села. 2 ордена Кирил и Методи, златна лира от Съюза на българските музикални и танцови дейци, 2 почетни грамоти и 2 златни плакета от Български хоров съюз, златен плакет и 2 златни статуетки от Съюза на българските композитори и още 68 присъдени отличия от десетки конкурси и фестивали. И за тази статистика стоят неизречените имена на всички изкушени от изкуството анонимни, влюбени в песента любители, вплели в живота си голямата мисия да творят със сърце и душа, да споделят мелодии, емоции и чувства и да прославят името на Белия град. Бельо Величков, Димитър Станев, Жан Попов, Божидар Желев, Александър Кръстев, Асен Марков и Васил Димитров ще застанат на диригентския пулт в периода 1918-1966 година. След тях младата и много сърдечна Възкресия Деветакова ще създаде хорова школа, за да разпалва огъня на песента в душите на малките и големи певци от черноморски звуци. Не е забравено делото й, не е забравено и името й. По инициатива на хор черноморски звуци през 2004 година една от най-романтичните улици в града се преименува Възкресия Деветакова, за да се изрича, за да се съхрани, за да се помни. През 1988 година на диригентският пулт се качва Анатолий Кисляков, талантлив и амбициозен. Той обновява репертуара, привлича нови хористи. За първи път певците запяват църковно-славянски песнопения и кантатно-ораториални творби. Редят се отличия от фестивали в Европа и България. Това дава основание на именитият български композитор Александър Танев да напише: хор черноморски звуци живее по нов начин, върви по нов път и големите успехи тепърва му предстоят. През 1996 година младият диригент се завръща в родината си с сбогуване, тъга, усещане за загуба.
През 1996 година младият диригент се завръща в родината си с богуване, тъга, усещане за загуба. За да поеме кормилото, сегашният, вече най-дългогодишен диригент на хора – Валентина Георгиева. От 1988 година имаме много добри диригенти. Млада, упорита и целенасочена. И само на 28 години Валентина Георгиева застава пред състава, заредена с енергия и ентусиазъм, които увличат изпълнителите. Невероятното и трудолюбие, нетърпящата възражение взискателност, мотивираност и перфекционизъм, оплетени с обаятелно човешко присъствие и диригентски качества, ще задържат опитните и ще увличат все по-млади изпълнители в колектива. През последните 16 години Черноморски звуци е участвал в 29 фестивала в България и Европа. Спечелил е 2 златни, 2 сребърни медала и още 33 дипломи и грамоти, изпял е над 120 хорови произведения, изнесъл е 209 концерта и записал 4 самостоятелни компакт диска.
Децата са нашата младост. Децата са нашето бъдеще. Да ги палим, да ги заразяваме с безпределна обич към песента, да им показваме красотата не само в музиката, но и в живота, да ги възпитаваме, за да се погрижим сами от днес за утре, за да посеем зрънцето и в техните сърца. По повод концерта за 95-та годишнина на състава се ражда и почетният знак – уникална статуетка, 2 преплетени птици, окъпани в морски вълни. Дело на скулптора Цветан Лазаров. Статуетката ще бъде подарена на скъпи приятели и самишленици на състава. През 2011 година хор Черноморски звуци ще посее още едно зрънце. Ще организира фестивал с неповторима атмосфера и приятелски климат, който ще доведе в Балчик повече от 2500 певци от 48 хорови състава от цяла Европа, за да съхрани името Черноморски звуци, за да жъне плодовете на собствените си усилия, енергия и безрезервна обич към изкуството и към любимият Балчик.
Освен свят на съзидание и творчество, Черноморски звуци е и общност, семейство с много ценни, добри и истински приятели. Изключителната оперна прима Александрина Милчева подарява приятелството си на състава и не жали енергия да музицира с тях в 3 празнични концерта. Приятелство и споделени вълнения, за които Черноморски звуци казва благодаря, поднасяйки и първият почетен знак на хора. Последните 5 години гори и едно ново приятелство с композитора Стефан Драгостинов. Изключително ползотворно сътрудничество, което се изразява в 6 изпети, записани и публикувани песни. Песни, които донесоха и новите отличия на хора. Защото се обичат. Има ги, защото са семейство. Защото ги крепи усещането за единение и съзидание. Отдават хиляди часове труд, но и празнуват и се веселят заедно. Има ги, защото им вярват и ги подкрепят. За никого не е тайна, че вие сте моето второ семейство. Гоним един и същи вятър и не сме подвластни на време, условия, проблеми. Преживяхме и постигнахме толкова много заедно, а са изминали само 16 години. Благодаря, че ви има. Благодаря, че ми давате възможност да бъда себе си. Благодаря за сбъднатите мечти. Благодаря за стотиците минути музика, за изваяните образи и за споделените вълнения. Благодаря на съдбата, че ни срещна и ни ориса да сме заедно. Бъдете здрави и вярвайте, че да си различен е привилегия. Обичайте и дарявайте обич, за да остане името Черноморски звуци живо и след нас.